Ставаме с Сашо Диков, който ще ви представи темите от предаването Евро Диков по Евроком тази вечер от 20. Да припомним само, че в началото на предаването излъчихме директно изявлението на господин Асен Василев, който каза, че няма да връчи мандат. Ще върне празна папка. Празна папка, айде, така да, да се... най-добре. Така да и Волен Сидеров, който беше арестуван днес в Първо районно управление с 24 часа. Ето е героинята, за която той питаше защо е назначил тази еди каква си в Първо районно. Искаше да попита шефа на Първо районно. Дайте, защото тук имаме видео тук. А, добре. Визам, мирише ти на печатница. От монахиня с мене става разпратница. А тя се моли да не свършвам в пара. Личи си, че е полицайка, белезници има. Ами, какво да ти кажа? Не, тук, аз пак казвам, момичето, вида не може по външния вид да съдим по другите. Може наистина да е нещо корено различно, като полицайка и така, но самия пак, чувствам, дано до край, докато не се изясни нейната роля в цялата тая работа, нека да предварително да не съдим. Лошото е, че очевидно такива нагли, безнаказани джигити има сумати по пътищата. Самия факт, че тук, според мен, основата, язвата, раковото образование е факта, че не може... Сумати хора живеят с усещането за безнаказаност. Или ако ги спрат и ги накажат, а особено ако са по-богати, да, плащат си глобите и не им дреме, и не им дреме, и не им дреме. Да не говорим, че тази смешна и жалка ситуация толкова години МВР да не може да си събира глобите, пък е дето вечно МВР плачи за пари. Печат се за пари са тия камери, които са по градовете и т.н. Друг е въпросът пък, че на миналата ли кога имаше един материал, примерно от 300 камери, 200 не работят в София, които трябва да запечатат, да, нарушенията и т.н. Още от всякъде, където погледнеш несвършена работа и не си върши, и никой не му дреме, никой не носи отговорност, не търси отговорност. Това е за разкапана държава изначално и изкорените си. Така че, което е тъжно, защото иначе сме в Милен Цветков, да убиха го там на пътя, там, не, където я се спира. Не, само той, колко хора... Не, казвам, да, не, примерно, особено, когато някой по-такъв известен човек нещо стане, някаква трагедия, нали, сещаме се за това, протести, работи, шумотевици, седмица, две, мине, замине, тук, след някой друг ден и тук ще мине, замине. Основното, което ето до вечера, Богдан Милчев, който беше шеф на КАТ на времето, сега е в Институцията за пътна безопасност. Той е в Гърция. Той ти дава пример как на времето, когато гърците са били последни с най-много катастрофи, починали на пътя, как са го направили? Държавата си застава на мястото и гърците сега е, както каза Богдан, една от първите страни с най-малко катастрофи и най-малко умрели на пътя. Иска се воля. А тук при нас всичко е така направено, че на никой не му дреме за нищо. И което е лошото. Ние, уважаеми господин колега Колев, живеехме сумати цял живот с заблудата. Виждате ли на Запад, особено Англия, ма как бе, ма там е лордовете, ама нали, достоинството, ма честа, ама закон, правила, закони, па дори няма ли конституция, па всичко така на, да, честната дума, не знам какво що. Гледай сега, слушай Мария Спирова, част от нещо. Слушай за какво става дума. Борис Джонсън назначава един, който трябва да отговаря за дисциплината на консерваторите в английския парламент. И гледай се какво става. Слушай какво става. Той се опита да назначи Крис Пинчър, човек, на когото има данни за години назад, че се напива чудовищно и когато го направи, връхлита свои мъже колеги и го докосва по неприемлив начин. 10 дни преди да получи назначението си на тази позиция, той се напои в Карлтън Клъб.
клуба на консерваторите в Лондон и опипа трима действащи депутати. Сега, ако ти си министър-председател и много добре знаеш това, ще назначиш ли този човек да бъде шеф на тия депутати? Ами няма да го назначиш, защото депутатите ще кажат: той онзи ден си позволи това с мен, аз ли ще го слушам как да гласувам това, как е възможно? Просто не е. Има един момент, в който и тази черта беше прекрачена. Това, което обаче потъна, наистина проби Титаника в този случай, беше, че Борис се отказал това назначение. Напротив, той каза: ама аз никога не съм чувал, че Пинчър прави такива неща. И накара своите министри 3 дни да лъжат публично пред всички телевизии, че никой не бил знаел за това, докато накрая един от лордовете се вбеси, излезе публично и каза: Борис, не само, че знаеш, ами аз лично ти казах в разговор. Така че ти лъжеш и накара и министрите да лъжат. Сега дайте си сметка, че след което сте представили този скандал с партията, министър-председател и той не просто и най-долни с извинения лекета на престижни в парламента, ами после лъже и кара всички министри да лъжат с него. Имаме една ситуация, в която партийните функционери установиха, че макар Борис да беше полезен за партията, в момента той не просто ги е окупирал, а ги наистина опозорява публично, и ако те не махнат него, те ще се покрият с неговия позор. Затова изведнъж всички ножове влезе. Той се опитва да значи Крис Пинчър, човек, на когото има данни за години назад. Това е същото вече, да го спират. Ти разбираш ли за какво става дума? Ти разбираш ли Англия, бе? Да. Абе, това е Англия, което ние сме се клели, грубо казвам. Ние сме така, давали като пример за парламентаризъм. И да. Мерка, бе, да. Морал, достоинство, чест, бе, мамата си, джеса, бе. Погледни какъв буклук е, след като го разкриха, че е лъжец. Да. След което го преизбраха с огромно мнозинство, англичаните, бе, да му се не види, бе. Абе, как въобще? И ние чакаме от уния, от тия, единицата мерка, а тя единицата мерка за баклуци, гейски, няма нищо лошо, няма нищо лошо, че ако той е един гей, ще го назначава там, няма проблем, аз не съм против геевете. Напротив, геевете, защото от тях са умни, интелигенти и така нататък. Тук лошото е, когато си прикрит гей и криеш си гей, а си политик, което могат да те работят, да те базикат с скритото си гейска ориентация. Както нещата майче се разминаха с днешните декларации. Но, казвам, че и оттам не можеш да чакаш нищо добро. Очевидно. Слава Богу, че този човек, Рошевия Русоляв, който отдавна трябваше да бъде изхвърлен, първо трябваше да бъде, как е възможно да го избират за британски министър-председател, айде, и отдавна трябваше по време на пандемията партията на Даунинг Стрийт организира и участва. Големи партии. Абе, не може, бе, просто... Да го кажем по-български, абе, купони. Така да ти кажа, бе. И ние... Добре, какво друго? Айде, не, баш така, но виж сега да ти кажа другото. Не, дайте Цветелина Пенкова. Това ще го... Или ако искате темата, пригответе след господин Мерачев. Значи това е Димитър Мерачев, шефа на фирмата на Сашо Дончев, която има спечелена концесия да газ в Добруджа. Да. Слава Богу, че тази седмица Върховния административен съд отсъди в тяхна полза. Премахна ветото, да. Моля, то не е паднало ветото. Оказва се, значи темата е какво следва от тук нататък. Следва сложна процедура, но онова, което напомняме, в Добруджа има газ, доказано за 10, за 15, за 10 поне милиарда долара газ. И този газ може да се добива на цена, добивна цена 10 пъти по-ефтино от сегашния руски газ, уважаеми господин Колев. До сега фирмата на Сашо Дончев е загробила 50 милиона лева в проучвания. И всичко това се стопира от 2014 година, 8 години. Румънците, собственото производство на газ е 98%. И сега, виж, да го чуем за момент какво
говори този човек, защото Сашо Дончев наистина си скубе косите и се чуде, кажи ми какво да направим, бе. Кажи ми в тая държава тия 15 милиарда кубически метра, които са доказано газ, не шистов, които по най-безопасен начин могат да бъдат изсмукани от Добруджа, така както през границата от татък го правят румънците, така както на морската граница румънците са открили 50 милиарда кубически метра газ, а тук ние гледаме как да отпратим всеки, който иска нещо да направи в тая скапана тъпа държава с още по-скапани политици и еко-талибани, готови срещу всяко нещо ново, модерно да скочат и да го дискредитират. Е. Дайте да го чуем. Да малко, да. А самата цена на добивания газ? Като себестойност? Да. Еми, 300 милиона при... Много сложен въпрос ми зададахте. 300 милиона, да речем, ако го приемем за по-лесно да е 10 милиарда, излизат 10 милиарда... 100... Около стотина... Малко под 100 евро на 1000 кубични метра. Нещо такова. А сега, сегашната цена е 5 пъти май повече? 1000. Около 1000, да. Тоест 10 пъти по-ниска цена. Така е. От 300 милиона, само да кажа. Да. Значи, за да трябва да се вложат 300 милиона лева, за да започне излишат въгъстът. Тето не е така, така топници, пасилопни, да се вика, но въпреки всичко, сметката излиза, както видиш, от остатъм за 10 милиарда долара на среща при това. Да, обаче и нашата държава трябваше да вложи някакви средства за разработваната българска ваксина против COVID, обаче не ги дадоха парите. Значи, какво да ти кажа? Другото, което е, Хиновски, трябваше да бях го поканил да участва, Хиновски, който хвърли бомбата преди месец или месец и половина с това, че има в Северозападна България 480 милиарда според американски доклад за наличие на огромни запаси от газ. Mm-hmm. Викам бе, Хиновски, казва, в чужбина съм, а викам бе, защо никой ти хвърли бомбата и от този екран на BTV, не пълна тишина след това. Абе, викам, не, никой не му дреме в тази държава, няма ли далавера, там няма далавера в тази ситуация. Hey, ми, дай ги, ако би имаше, ако ставаше дума за някоя магистралка, за някакъв историч, където ще си нахвърлят гушите, ще си щупят ръцете и краката, няма ли далавера, не мърдат, не правят, бе. Асена Сербезова, дето беше жертва на прокуратурата, на 6-те месец се сети за детска болница, бе, уважаеми господин. Така е, и днес е изпратила послание до болниците да бъдат готови за приемане на доста вече болни от коронавирус. Къде следващото, може би, което трябва да отидем? Ето, дайте едно приятно момиче, както аз си казвам, българската Маргарет Тачер, по линия на БСП, евродепутатката Четинина Пенкова, сумати западни, елитни магистратури завършила и така нататък. И сега, гръмна новината, че с 1 милиард лева, 1 милиард и 200 милиона, дори не намаляват помощта от Брюксел. Да. Бойко Борисов се изцепи, виждате ли тия негадърници заради тях. Това, цяла седмица го говорихме това нещо. Така. Какво се оказа? Не знам. Оказа се, че Бойко Борисов е един от подписалите правила за финансиране през февруари 21 година, че от сумата, която е предвидена всяка една държава, 70% са фиксирани, 30% ще зависят от развитието на економиката на всяка една държава. И тъй като, сега внимавай, да, пани се здраво за това, за стола или слава за масата. Слава Богу, че имаме дръжки. И тъй като се оказа на всички тия държави, чието економики много бързо се възстановяват от кризите, от тях вземат пари. Една от тия държави с добре развиващи се икономики е България. Да. Една от държави, и затова взимат и от България около 1 милиард лева.
една от държавите с лошо възстановяваща економика е Германия. И ние даваме на Германия пари заради лошо развиващата се економика. На бедната Германия. На бедната Германия. Това, разбира се, звучи като виц, не особено добър. И фактически, сега слушай, прекрасната Светелина, как отговаря именно по тая тема. Слушам. Звучи наистина, може би, интересно, но всъщност това е реалността. И това не бива да ни изненадва, защото в момента, дори ако погледнем настоящата ситуация, след това ще дам крачка назад, всъщност да обясня именно по какъв начин бяха предвидени тези първоначални средства. Немската икономика в момента, тъй като тя е най-работещата икономика в рамките на Европейския съюз, ако мога така да се изразя по отношение на производителност и на брутен вътрешен продукт, когато навлизаме в моменти на криза и рецесия, обикновено най-осезаемо се усеща при икономиките, които са по принцип така най-напреднали по икономическите фактори. В момента наистина немската икономика е доста по-засегната, тъй като голяма част от производствата зависими от суровини и материали, които се внасят от трети страни, за техните производства са ограничени и тя е много силно зависима от газа, който знаете какво се случва като този етап. Така че това не трябва да ни изненадва. Но тук наистина въпросът е резонен. Как беше направено това първоначално разпределение на средствата? Това е много ясно разписано в регламента за регламентът е този, който сега ще видим. Точка 37. Нали? Говорим, така. Регламент 241 на Европейския парламент от 12 февруари 2021 година. Точно така. Това е регламент, в който тогава индикативно бяха разпределени тези безвъзмездни средства. Така. Като там беше ясно посочено, че, че за 30% от това безвъзмездно финансиране ще има актуализация, която трябва да бъде направена до 30 юни тази година. Така. Защото първоначалното разпределение беше наистина направено на база на очакванията за спада икономическия. За България тогава за 2020 година беше даден спад от минус 4,4%, което се оказа след това, че всъщност ние в момента бележим ръст от 4%. Така. Това е какво още, да? Другото, което е, аз се опитвам в някакво предаване да кажа, защото ние под Ниагарския водопад от помия, който се лее върху новата власт, че нищо на мадреса от банка... Предния път показа интересни графики. Една лопата не хвърли, една къщичка за не построили за птички и така нататък, се оказа, че икономиката е обратно. И виждате резултати, колкото парадоксални, абсурдни да са като крайен резултат. Другото, което е, според официален отговор от енергийния министър Николов, 83 милиона е печалбата от турски-руски поток за 2021 година. Васко Начев коментира какви са реалните стойности и как сега печелим 83 милиарда за 2021 година. В същото време сме се отказали от 150 милиона лева печалба от транзит през Украина. От 1,2 милиарда сме се отказали, без да претендираме пред Газпром. Лягаме, клякаме, навеждаме се пред Газпром за турски поток и така да знаем. И другото, което е, другото, Николай Каджинов казах, че участва до вечер. Другото, ето го отговора до Мартин Димитров. Другото, което е изключително любопитно, бившият шеф на Кинтекс участва в предаването, защото от афера един материал бяха публикували наскоро, че договор за 200 милиона за износ на оръжие за Румъния, де-факто за Украина, е предвижен по най-бързия начин от Корнелия Нинова. Само ще се оказва, че това оръжие не е както трябва и искат от ВМЗ Сопот да го ремонтира. Според афера 10% е комисионната за тази сделка, а 10% от 200 милиона са 20 милиона. Кой прибра комисионната, пита Веселина Тома, не без основание. И цитирам, аз... Кой или кои? Или кои. Да. Говорих с двама представители на уволненото, но тогава става дума за петък, 20 май тая година, цялата тази работа с договора, който се задвижва.
По това време говоря с двама члена на ръководство и казва да, такъв договор има, да, накараха ни да, добре, да. Ремонтираме дефектните оръжия, защото купувачи казват и са дефектни. Ние отказахме и след две седмици вече са уволнени като ръководство. Така. Ами до вечера тогава всичко... До вечера, както да. Се казва. Само да. Да. Генчо Начев, да ти кажа последно изречение. Да. Генчо Начев, там кажи Генов, така. Генчо Начев беше уволнен, може би единственият милионер, директор на държавна която болница. Която е без задължения. Коя, не само, че е без задължения, с 10 милиона в банката. И същия той човек, който по този гаден начин го изкарах, видите ли, престъпник, чорбаджия, източил, а всъщност 1 милион е спечелил за 3 години, и то от частни пари, хора, които искат да се оперират при него, защото той е много светило, хора да. Му имат доверие и той тези пари са, той ги печели. Изкараха още 30 хиляди лева моя заплата, го каза се според Генчо, че тя не е 30 хиляди лева. Още Асена Сербезова и нейния главен секретар Вандов в стила на чекисти от Москва, от КПСС. Ще видим кой ще бъде новия министър на здравеопазването. Ами, нека да видим сега, кой какво е, що. Преди да но все едно, че живеем, в някакъв соц кретениезъм, където богатите са лоши и тъйнататък и тъйнататък. Преди да ти благодаря, да ти кажа, че Бойко Борисов преди малко заяви, че връща твърдо мандата и утре в Бургас щял да обяви какви ще бъдат действията на ГЕРБ при връчването на третия мандат. Ми, окей, демокрация в действие, както се казва. Благодаря ти. Време за реклама.